хора, аз съм Fire Dragon и днес снимаме втори епизод от Extreming Car. Това е Extreming Car. Ето тук. Както знаете от първи епизод, съжалявам, че в него нямаше звук. Нещо съм се разпутал настройките. И почваме. За днес ще бъде може би малко по-дълъг клипа, но може би по-скучен. Ще направим един триал, който е много труден. И това ще бъде за епизода. Колкото мога. Имах нови коли. Почваме просто. Не. Съжалявам за звука. Нали се? Така, за да ми чуете добре. Нещо масецна. Мамо, нещо масецна. Вече ми мина. И сега, ето това ще почнем. Не, ако не е. Мяу, не. Все пак много натам, нали? Добре, извинявам се, че не говоря, ама нищо не ми се говори в този епизод, защото миналия, нали, нямаше звуки, нещо не ми се говореше. Съжалявам, че не ви говорих и чуйте. Под този клип напишете предизвикателства и въпроси. Ако събера поне 10, следващия епизод няма да е трети епизод на тази игра, ами първият епизод от Q&A, което разбира се някои знаят какво е Q&A. Седна. Това беше много тъпо. Много тъпо. Видяхте ли колко съм точен? Не. Това беше много тъпо. Какво казах? Видяхте ли колко съм точен? Не. Чакай. Давай.
Добре, вече това ме дразни. Честно ви казвам, хора. Това вече почва да ме дразни. Не. Така. Добре, хора. Отказваме се от тази мисия. И знаете ли какво ще направим? Днес ще се... Това ще бъде за този клип. Съжалявам, че е толкова тъп и нервещ за мен. И нервещ за мен. Направо ще се пусна. Ще променя каквото нас влезе там. Това ще бъде за епизода. Да. Това ще бъде. Да. Така. Пускаме четвъртата, петата, шестата даже. Седма, осма, девета, десета. Искам 11-та. Направо са нервя. В този епизод играта не ме обича. Не ме обича и не ме обича. Не ме обича играта. Не ме обича, ама какво да я правя играта? Тя ми изневерява с друг на собственик. Еми, 20. Какво да се прави? Почакай. И това беше за епизода. Ако ви харесал провалът ми, дайте палче нагоре и се абонирайте за друго. И